Добро утро, DXN! Добре дошли в DXN, най-големия производител на ганодерма в света. Започвайки своето пътуване в Джитра, малък град в Кедах, Малайзия през 1995 година, DXN днес е една от най-бързо развиващите се компании за директни продажби в света. DXN инвестира сериозно в научни и биотехнологични изследвания и разработки за подобряване на здравето, благосъстоянието и екологичната устойчивост на човечеството. DXN е компания, която има претенциите за глобален успех и непрекъснато се развива през годините. Притежавана от не кой да е, а самият Датук Лим Сиоу Джин, създател на тенденциите и майстор на изненадите с 30 години бизнес превъзходство в света на директните продажби. Основният бизнес фокус на DXN е върху маркетинга и дистрибуцията на ганодерма, известна като Линджи или Рейши. След като беше листвана в бурса Малайзия през 2003 година и стана частна през 2011 година, DXN е класирана като една от най-добрите компании за директни продажби в света с над 75 клона по целия свят, обслужващи повече от 14 милиона регистрирани дистрибутори. Неговото разнообразие от 300 плюс продукта се разпространява в повече от 180 страни по света. Бизнес концепцията Един дракон интегрира всички стъпки от суровината до получаването на готовия продукт под контрола и ръководството на компанията за ефективно и качествено производство. Доверявайки се на концепцията Един свят, един пазар, Датук Лим твърдо постави DXN на световния пазар. Ние гарантираме устойчивост в основния си бизнес и прогресивен растеж. С богатството си на тропическа гора и климат в северна Малайзия си осигуряваме идеалната среда за отглеждане на ганодерма. Датук Лим промени живота ни и ни даде стабилност в бъдещето, като интегрира съществуващия бизнес с ганодерма, за да помогне на повече хора да открият и да се насладят на предимствата на тази чудотворна билка. Прясно получената ганодерма се използва като съставка за безброй продукти в нашето ежедневие. Ганодерма е основната съставка в производството на хранителни добавки, отговарящи на международните стандарти. Всички продукти се произвеждат при строги процеси в GMP фармацевтичния производствен комплекс. Всички сгради отговарят на TGA изискванията, за да покрият строгите международни стандарти в производствените процеси. Със седалище в Малайзия, DXN създаде 10 фабрики по целия свят, за да отговори на голямото търсене и да осигури бърза доставка на нашите продукти. Спирулина е естествена форма на водорасли, смятани за една от най-старите форми на живот на Земята, богат източник на хранителни вещества. От самото начало на DXN ние усъвършенстваме процеса на отглеждане и обработка на спирулина. С технологията DXN разширихме бизнеса си в Китай, изграждайки ферма за спирулина в Нинся, Китай. Нашия най-съвременен завод за производство на кафе Ганодерма. Обработката, смесването и опаковането на кафе DXN Ганодерма се извършват под строгия контрол за качество, за да пристигне при всеки от вас най-висококачествената гама от кафе продукти. В крак с настоящите тенденции, DXN създаде силна усъвършенствана IT технологична основа за глобален бизнес растеж. Бързото и ефикасно управление на веригата за доставки позволява бързо изпълнение и навременна доставка за нашите дистрибутори и офиси по целия свят. Продуктите на DXN пристигат при нас чрез въздушни и морски транспорт. Освен продуктите за здраве, DXN вярва в подмладяването на тялото, ума и духа. DXN Cyberville е център за възстановяване на здравето и подмладяване и разполага с 150 стаи и апартаменти. За да поддържате пълноценно здравето и ума, се насочете към Boulder Valley Glamping в Пенанг. Център за екотуризъм, собственост на DXN и място, което ще ви подмлади, ободри и ще ви доближи до природата. Око да види, ръка да пипне. Глобални постижения в здравеопазването, финансовата независимост и щастието. DXN е синоним на здраве. DXN произвежда продукти за здраве с най-високо качество за световния пазар.
DXN подобри живота на много хора по света и е модел за създаване на високи доходи и бизнес философия, която дава на своите членове финансова независимост и успех. DXN – един свят, един пазар.